Какво е биткоин майнингът? Биткоин е отворена система, което означава, че всеки, който я използва, е и малка част от банковата система на биткоин. Но откъде всъщност идва биткоинът? При познатите ни книжни пари правителството решава кога да издава в обращение още пари. Но биткоин не е свързана с правителства. Тя е децентрализирана валута. При биткоин така наречените миньори използват специална програма, с която да изчисляват определените алгоритми, в замяна на което получават определен брой биткоини. Това е удобен и умен начин за издаване на валутата, а и се дава възможност на още хора да станат миньори. И понеже миньорите са длъжни да одобряват биткоин транзакциите, които извършват хората, повече на брой миньори означава по-сигурна система. Биткоин системата автоматично променя трудността на алгоритмите и нужното време и енергия за решаването им. В началото е бил достатъчен процесорът на личния компютър на миньора, но в последствие миньорите открили, че видеокартите, използвани на компютърните игри, извършват много по-бързо нужната работа. Но докато тези карти са по-бързи, те също така използват повече енергия и скоро прегряват. Скоро след това е използван чип, подходящ за ефективен майнинг. Той е още по-бърз, но отново консумира много енергия. След това излиза специално създаден чип, наречен ASIC, който улеснява майнинга, прави го бърз и по-енергоспестяващ. С нарастване на популярността на биткоина, повече миньори се присъединяват към системата, което затруднява всеки един от тях да реши алгоритмите сам. За да се преодолее този проблем, се създават така наречените басейни. В тях се включват няколко миньори, които си разпределят усилията по алгоритмите и съответно печалбата съобразно количеството извършена работа на всеки от тях. Майнингът е важна и неразделна част от биткоин системата, като осигурява нейната прозрачност, стабилност, сигурност и безопасност.